23. Морето не може да се насити с вода. Царската хазна не може да се насити с богатство. 23 декември, 23-та страница от изданието Скъпоценна съкровищница от благозвучни речи. Университетско издателство Климент Охридски. Петицията. Шанса да се подведеш. Да намериш истинското нещо, но да намериш и всички неистински неща. Точно като в магазина. Профанен пример, но в магазина има стотици стоки, на теб ти трябва обаче една. Може да е сложна, може да е проста, може да е много скъпа, може да е много евтина. При всички положения ти трябва точно това, което ти трябва, а не това, което не ти трябва. Хората не могат да се наситят с желания. Мъдреците не могат да се наситят с мъдри речи. Да можеш да разграничаваш е критично важно. И ви моля днес да се настроите на това и задачата ни за седмицата да бъде тази. Ако си представите, че всяка седмица е наше пътешествие, наше приключение, имаме задача на всяка траектория, на всеки маршрут, всъщност имаме задачата. Нека тази седмица да бъде тази задача. Задачата да не се изгубваме, задачата да не забравяме. Да, въпреки многото, въпреки морето, на нас ни трябва важното нещо. Ето и днес ще чуем много неща да ни казва Ясен или да ни казва Оракула, без значение. Важното е, че да, числата много неща ще ми говорят, но кое ще бъде най-важното, с което трябва да си тръгна или с което трябва да замина, да продължа на път. Това е ключовият момент при вас. И днес ви съветвам така да се настроите точно на най-важното. Петица, двойка, двойка и седмица днес. И двойката е точно това море или езеро. Двойката е многото неща. Двойката е склада, трезора. Двойката е пълния стоков запас. Обаче да намериш едното нещо, нали? На борсата има много фирми, но е много хубаво да избереш тази фирма, в която си струва да инвестираш. В света има много хора, но моят сина си струва да бъдат твои приятели. Пълно е с мъже и жени, милиони, милиарди, и все пак една ще е за теб, един ще е за теб. Някой може да каже двама, трима. Окей, идеята е същата. Whatever. Не се губете в многото, не се подвеждайте. Това е много труден момент. Едновременно ми се иска да говоря за всичко, което е типично за мен. Едновременно ще трябва пак да подбера ето тази двойка и тройка. Тройката е всичко. Ако двойката е свързана с водни елементи и луната, тройката пък е свързана с етера. И всяко пространство и всички други елементи са всъщност в етера и във всичкото как да намериш точно това, което ти трябва. Как така във всичкото и в нищото да намериш точно това при положение, че точно това няма при положение, че всичкото е тук. Ай. Като астрофизик и някой, който се занимава с теорията на всичко и после трябва да свърши нещо съвсем конкретно и смислено. Решима и нерешима задача, безкрайно трудна и съвършено лесна. Утрешния ден, шестица, тройка и деветка. Срядата пък е седмица, четворка, петица. За какво ни трябва тези числа? Само да ни объркват, да ни създават все повече и повече проблеми. Всъщност, те ще ни дават все повече и повече информация. Само, че в тази информация много трудно ще открием мъдрост, особено ако сме глупаци. И точно това е големия проблем, че света се насища с възможности, но хората някакси не ставаме по-ценни, колкото и да е ценно това, което ни се представя. Сякаш девалвира всичко. Независимо, че е скъпо, независимо, че е стойностно, независимо, че е смислено, то някак си става безсмислено в многостта. И в тази, нека да кажем, безобразна презадоволеност. Разбираме какво означава да имаме, след като дълги години сме нямали. Обаче, за съжаление, не сме свикнали да ценим това, което имаме. И така, не само, че то няма стойност за нас, а ние не знаем какво да го правим. И съответно, да, то наистина почва да се обезсмисли и обезстойностява, защото ние не го ценим и не го пазим. И това е един от проблемите. Ето петицата. Петицата, като ерата на информационните технологии, като Big Data или AI, започва да се поражда нещо, то може да е невероятен шанс, само че може да се окаже, че грандиозно падение, особено ако не знаеш какво да правиш.
Нещо ти привлича вниманието, някаква дрънкулка. Само че, знаете ли, ако не знаеш какво да правиш, и най-скъпия скъпоценен камък, и най-съвършения скъпоценен камък всъщност, и инструмент също са дрънкулки. И те ти отличат вниманието. И затова едно от нещата, които мъдреците правят, е да търсят простота. Простота означава семплос, т.е. нещо много просто, нещо много скромно. Не защото са скромни, а защото им трябва да се разграничат от тази многотия, която просто ги привлича и естествено, която им завърта главата, която им причинява този хедспин, този световъртеж. Който знае как да живее в мир с други същества, е мъдрец. Ай. Няма ли сред дивите животни такива, дето заедно пасят? Пасът, може би? Кой знае. Но са от различни породи. Няма ли сред дивите животни такива, дето заедно пасат, но са от различни породи? 23-та страница. Едновременно е много трудно, едновременно е много лесно. Надявам се да ви стане лесно и отново мислете за най-важното. Тоест, днес петицията ме кара да мисля, аз имам петиция или съм петиция на някакво ниво. Искам, кой е подходящ пример за петиция, кой? Разбира се, Аладин. Аладин, който влиза в пещерата и някакъв бедняк и просяк, човек, който едва оцелява и не му трябва нищо много сложно, обаче някак си в него има стремеж да поправи някаква неправда. В един момент се оказва по лоши причини на добро място в пещерата, която съдържа всички съкровища и трябва да излезе само с това, което е най-важно. Кое е най-важното, с което Аладин има да излезе? Вълшебната лампа, нали? Особено според Джафар, който му е поръчал. Ние ще разберем обаче, че има и други отговори на този въпрос, ако само се замислим. Проблема на това е, че много бързо можеш да се отвлечеш на принципа на мисълта. Но хайде пак да кажем, в морето от богатства трябва да се научиш да разграничаваш едното богатство. Бедняка, за съжаление, и гладника, онзи, който нали, ходи обърпан и окъсан, няма дори дреха, той може да се изгуби в магазина за плодове или в съкровищницата от плодове. Плътове. По същия начин, ако е гладувал, като се озове сред разкошни трапези и голя и той ще се отвлича от всяко нещо, което някога му се е прияждало. Сега всичко ще му се прияжда и това е големия проблем на всички нас. Удовлетворявайки своите желания, търсейки да удовлетворим нужди, липси, нещо, от което сме били откъснати, някакъв вид море от неща, море от многости в групи, в имплан, ние наистина можем да се изгубим. Също и за философията, и за религията, и за магията, за света на невидимото. Ние сме стояли на страна от това и в един момент, окей, появява се. Стояли сме далеч от духовността, сега е навсякъде. Стояли сме далеч от медитацията, сега е навсякъде. Стояли сме далеч от философия, визуализация, съвети, сега те са навсякъде. Стояли сме далеч от мечти и въжделения, сега те са навсякъде. И разбира се, че е пълно с хора, които ни съветват какво да правим и най-вероятно те са успешни. И те са навсякъде, и съветите са навсякъде, и съветниците са навсякъде, но какво да правим ние? Постоянно пияни, постоянно опиянени, постоянно преяли, постоянно махмурли, постоянно преспали, постоянно затрупани, заляти от неща, заобиколени от всичкото на света, от многостта, от... Вместо да си вземеш някоя скромна девойка и да живееш честит, според чергата си, ти какво правиш? Стигаш до прокълнатото изобилие и благоденствие. И точно това е проблема и на всеки търговец, и на всеки джебчия, и на всеки измамник, мошеник. Окей, ти хубаво един ден ще стигнеш до добрия си късмет. Чанс. Lady Luck. Рано или късно ти ще... Окей, ще се срещнеш с добрия късмет, но ако цял живот ти си бил хазартен тип, какво правиш? Какво правиш, когато винаги разчиташ на случая и разбира се случая да застане на твоя страна?
Един ден успяваш, но си свикнал само да разчиташ на случая, на несигурността, нали? И си свикнал да се измъкваш в трудни моменти. Не знам дали познавате такива хора. Аз познавам такива хора. Хора, които правят от най-дребни неща до най-грандиозни неща на принципа на ще се измъкнем в последния момент. Това ли ти е плана? Много рисковани неща. И за съжаление мисля, че сме съзависими на хора, които прекалено много залагат. Собственици на банки, политици, мисля, че хазартните типове са навсякъде и това е големия проблем, че ти непрекъснато се лъжиш, че големия удар е наблизо. Обаче се изгубваш и нещо повече. Когато успееш, представи си, хората около тебе също са хазартни типове, хазартно зависими. И естествено най-вероятно са задлъжнели. Ако не на миналото, на бъдещето. И разбира се, че някой ще трябва да ги измъква. Ай. Четвъртък 8:53. Петък 9:6:6. Всяка календарна дата носи съкровище. И естествено носи това предизвикателство. Много неща, но и само едно нещо, с което трябва да гледаш. Така че не се притеснявайте от многото, не се притеснявайте от изобилието. Знам за този страх. Знам за страха от изпълнените желания. Знам за страха от това да не се разгърнат пороците ти. Повече от нас се страхуваме да успеем, точно защото знаем, че нямаме достатъчно силен морал. Но моята молба е поумнявайте, развивайте съзнанието си, развивайте съвестта си, развивайте ценности, мислете много и се гответе. Гответе се, защото когато многостта ви залее, когато имате всичко, ще бъде много трудно. Когато започнат голяите увеселенията, когато започнат да ви се възхищават или хората започнат да ви помагат, или общо взето имате усещането, че този път ви е провървял или сте ударили джакпота на живота си, ще бъде твърде късно и тогава много трудно ще различавате истинското от фалшивото. Например, истинските приятели от фалшивите, истинските предложения от фалшивите. Или тези, които ще ви погубят, тези предложения и тези, които по някакъв начин ще ви спасят. Тук ще ви трябва нещо много, много сериозно. И пак казвам, иска ми се да ви говоря много, обаче знам, че това са няколко книги, които аз трябва да вкарам в 15 минути разговор или 20. И не е много подходящо. Вие имате собственици дати и тези дати значат много неща. Но днес отново ви казвам, задавайте си въпроса, кое е най-важното от всичко това. И някой като им кажеш, кажи ми най-важното, и те казват и това, и ти кажеш, не може всичко да е най-важното. Едно нещо е най-важното. И това означава най-избери едно. Добре, това и това. Ма казах ти едно. Добре и онова. Ма чакай бе, човек, три не са едно. И така ще усетите, че там някъде нещо друго се случва и не е толкова лесно да избереш едното нещо. Например, заради страха и безпокойство. И това е един от проблемите, че ние всъщност ще развиваме нови нива на страх и безпокойство. И в заблудата, и в прекомерното, онова сред което трябва да избираме, ние чувстваме вътрешен страх, че ще направим грешния избор. И най-вероятно с основание. Въпросът е обаче, че страхът е голям враг. Безпокойството е голям враг. И за съжаление, в своята несигурност, ние най-вероятно ще залитнем да се поведем по чуждо мнение и чужд съвет. Но каква е ползата от чужди съвети, при положение, че ние не можем да решаваме сами? В един момент ние какво? Ще решим, че някой друг знае по-добре от нас. Другия проблем тук, заради недостатъчното ни добродетели, развитие и добродетели и опитност, ние най-вероятно ще се поведем по акъла на по-прости хора или по-нечисти хора. Най-вероятно или по неопитните, които не са особено разсъдливи, най-вероятно ще са безразсъдни, или хора, които откровено ни лъжат и ни мамят, представяйки си за истински наши приятели. И тук е грандиозният проблем. Част от хората, които ни съветват, са глупаци, малко по-енергични. Част от хората обаче, за съжаление, имат сериозни планове. Някои са по-безобидни, други са пъклени.
Но точно защото не сме се пречистили на време и защото не можем да избираме, ние решаваме да им се доверим на тях. И естествено ще се водим по техния къл. Познайте къде ще завърши всичко това. Накрая пак ще бъдем изхвърлени някъде, набити, без съзнание, ограбени, контузени, охлузени и загубили всичко. И най-вероятно ще сме загубили и най-близките си приятели. И най-вероятно ще сме загубили връзката с истинските си благодетели. И ако не ми вярвате, или ако смятате, че това не ви засяга, просто си помислете за приказките. И просто си помислете дали това не се случва отново и отново. Особено с слабохарактерния герой. Особено с доверчивия, особено с наивния, което е типично за петицата. Не забравяйте, петицата не е просто някакъв друг човек. Нали? Наивника, доверчивия. Те не са някъде там, те са някъде тук, те живеят в нас. Наивния мен, наивния аз, доверчивия аз или хитреца аз. Да, но за съжаление във всеки хитрец има по един Андрешко. Тоест, тъпа работа. Нещастна, жалка работа. Тоест, ние дори когато се надхитряваме с най-големите банкери, с най-големите политици, императори и с най-големите демони, за съжаление си оставаме едни наивници. Само, че докато си оставаме наивници, това не означава, че не сме натворили сумата и бели. Аз сега де е съботата, единица, седмица и осмица. Това са последните дни от годината и това е и последната възможност да използваме тройката. Тройката – годината на мъдростта. А четворката, която идва сега, 2020, обаче е годината на изпитанията. И в тези изпитания, май единственото, което ще ни спаси, е връзката с онези, които знаят. Но не случайно миксираме думите на Оракула с думите на Сакья Пандита. Успоредно вървят текстове и беседи, които са разтегнати между 8 века. Не е малко, нали? Защо? Защото ни трябват ориентири, защото ни трябва навигации, защото трябва да свикнем наистина да се водим по това, което истински си струва. Но не просто да се водим, ние трябва да развием и умението да вървим в правилната посока. Дори когато има страшно много кръстопътища, дори когато има страшно много табели, дори когато има страшно много викачи, канячи, хора, които са готови да ни дадат своята компания или някакъв вид награда, или хора, които ни убеждават, че си струва да поемем на техния път и по някаква причина да изберем това, което те вече са избрали. We have to be picky. We have to be very, very careful. Трябва да бъдем много внимателни. Много, много внимателни. Неделята ще завърши на двойка, осмица, единица и четворка. И пак в тези многообразия, в тези безкрайно много възможности, точно както с игрите, с медиите, с новините, да, имаш всичко вече. Най-вероятно имаш много повече, отколкото ти е нужно. И пари, и време, и ядене, и технологии, но ще трябва да избираш. Да, ще имаш много възможности какво да правиш и днешния ден, особено по празниците, знаете ли. Нали, нищо не те принуждава да правиш едно или друго, ти ще трябва сам да избираш. Само, че в този смисъл, ако не знаеш какво да правиш, уикенда или ваканционните дни и празниците са много по-зле, отколкото нормалния ден, работния ден, защото в работния ден всичко е ясно. Там е ясно какво имаш да правиш, нали? Обаче в неработния нещата стават сложни. Две групи хора, от които ще трябва да се пазиш. Онези, които са страхливци и онези, които са мързеливци. Чакай малко, ти не каза ли, че трябва да се пазим от лъжците и хазартните типове? Да, разбира се. Първо от тях и после още две групи. Значи пазиш се от лъжците, пазиш се от схемаджиите, пазиш се от глупаците, но също така се пазиш от страхливците, онези, които са притеснителни, онези, които се безпокоят. И естествено от ленивците. Сега, лентяите, когато видиш някой отпуснат, пиян, мърляв, бедняк, готак, тогава е лесно да разпознаеш безделника, лентяя. Но трудно можеш да разпознаеш менталния или интелектуалния лентяй,
хората, които не мислят, защото ги мързи да мислят, хората, които не развиват емоционалния си, интелектуалния си, духовния си аспект, интелектуалните, духовни талентяги, почти невъзможно е да ги разпознаеш. Само ако си работил, само ако си много опитен, само ако си се старал, само ако си полагал усилия всеки ден, само тогава ще можеш да разпознаеш кой е интелектуален лентяй или духовен лентяй. Не забравяй обаче, че ти трябва да си по-високо ниво. Нещо трябва да ти е по-добро от тях. Ако те изглеждат на физически или на материален план, на социален план по-силни от теб, тогава си загубен, защото шанса да се поведеш по тях, шанса техния лайфстайл да ги убеди, че те са прави и че са работливи, много голям. Да, те може да са работливи, обаче може да са работливи в постигането на цели и желания. Не забравяйте, и Джафар търси лампата. Горкия Аладин. Джафар е решил да завладее света и упражнява силата. Аладин е просто нещастник, глутак, бедняк, момчето с маймунчето, да? Какво да правим? Толкова много неща ми се иска да ви кажа. Но ще трябва пак да си задам въпроса, кое е най-важното, кое е най-важното, кое е най-важното, кое е най-важното. И ето тази тройка в петицата. И двойката. Какво? Сетих се какво, записал съм си го и на тетрадката. Днес, рано сутринта, българско време, е починал Рам Дас. И вие може да знаете кой е Рам Дас, може и да не знаете кой е Рам Дас. Интересно от кого аз научих това, научих го от Кришна Дас. И сега, вие не знаете кои са тези, може да са царе, може да са кръци, може да са голтаци, може да са хора, които си струва да познавате, може да са хора, които изобщо не ви интересува кои са. И да не се наложи. Но ето сега ще ви кажа нещо. Две неща, които можем да вземем просто от имената им. И двамата имат сходни имена. Единият се казва Рам, а другият се казва Кришна. Втората част от имената им са същите. Рам, Дас, Кришна, Дас. Кое е най-важното? Най-важното е, че за каквото и да става дума, става въпрос за Дас. Или Дасям. Дасям служи. На кого да служиш? Имената изглеждат различни, нали? Рам, Кришна. Обаче, в първата си част, Рам Дас означава служи на Рама. Служител. Дас означава служител, като Адидас. Да? Собственика на Адидас, на кого служи? На краката. На краката на спортистите, да? Рам Дас. Рам Дас означава служи на Рама. Кришна Дас означава служи на Кришна. Уау! Кое е най-важното? Служи. След това на кого служи? Не на краката на спортистите, въпреки че и те си струват, да? А на краката на Всевишния. Ето ти. Ма кой е Всевишния? Какво означава това? Ами да ти кажа, и за мен този въпрос стои, нали? Това е независимо дали уча в някаква древна школа, която не говори за Рама и Кришна, или имам часове в Харвард или в MIT. Това е действително, не се шегувам. Или съм на уроци по музика, аз си задавам въпроса, добре, какво е Всевишния, кой е Всевишния и какво означава да му служа? И днес ви казвам това. Ето ви го морето, ето ви го океана, намерете само най-важното, единствено важното. Как се намира игла в купа сено? Не знам. А как се намира навигационна система или показалец на една планета? Не е толкова лесно, да? Но ще трябва да ти стане лесно. Винаги се питай кое е най-главното, кое е най-главното и как да служа, как да му служа, как да служа на най-главното. Ти имаш твоите решения, аз имам моите, всеки има своя път, казват глупаците лъжци. Последно ще завърша с думите на едно модерно съзнание. Момче би го нарекал, въпреки че господин Баршар най-вероятно вече не е момче. Двете групи хора, от които да се пазим, да не ни подвеждат. Тревожните хора. Тревожните хора около нас често представляват най-голямата заплаха за разпалването на страховете ни. Те са онези, които най-вероятно биха ни лишили от собствената ни мотивация и съдба, защото нерядко изглеждат наши приятели. Намираме се толкова близо до тях, че постоянната им тревожност може да прелее в нас. Трябва да се научим да владеем реакциите си,
когато се намираме около тях. Пазете се от страховете на тези хора. Ако не сме бдителни, присъствието ни близост до постоянна тревога може бързо да ограничи собствената ни същност и всичко, на което сме способни. Какво можем да направим в такъв случай с нашите загрижени роднини и приятели, които неволно ограничават нашата визия или стремление? Не спирайте да се стремите. Игнорирайте шума. Другите, от които да се пазите последно. Безделниците, лентяите. Не бива да приемаме за приятели безделниците, стоящи отстрани на пътя ни. Тези хора могат да провокират единствено слабост и техните покани за лек живот. Внимавайте. Празници, реклами от всякъде, да. Пазарувай неща, които не ти трябват. Прави неща, които не ти трябват. Бъди някой, който няма нужда да си. Има и неща, които няма нужда да имаш. Да? Тези хора могат да провокират единствено слабост и техните покани за лек живот всъщност са примамка за живот в ленност. Пази се. Тяхната леснина не е наша цел. Какъв е смисъл на живота без борба? Какво може да се научи? Как иначе да израстваме? Какво майсторство може да се постигне без реални усилия, без реална пот, реално старание, реална заплаха? Оставам ви. Вие сте. В следващите дни ще се срещаме отново и отново. Канала ни е за вас. Не забравяйте, само понеделник и неделя материалите излизат в YouTube. През останалото време са в Facebook, 7 дни сила. Всеки ден ще имаме тълкования и, разбира се, различни парчета мъдрост или системи, механизми, с които да успеете да се измъкнете от хищните лапи или от зависимостите в матрицата. Това е собствената си, освен чуждата. Търсете най-важното. Търсете подкрепата и, разбира се, не се губете, не се подвеждайте. Постоянно търсете кое е истината, кое е вярното, кое е вярното.